Бе, се цвайка, те седам повече се мести. Да, бе? Записвам само от тебе. За малко са френчето! Мали бе! За малко! Величка! Стига! Много гадно боли, Дева! Много гадно боли. Направо е тук в пъгърната. Да. Еби му майката. Зафак ли тази гад? Дите това е. Зафак ли тази гад? Не, аз как да обърна, но не толкова. Резко. На клипчето е ливада? На клипчето от моето колелото. Оп! Браво! Мали матко! Това се проти, е! Чакай, е това! Ай! Май, пак, са го се запи, това? Няма, няма. Я ще леп на теб. Ее! На коя, бе? Нали? Сто пъти по-добре. Значи извода е, че ти е спито, трябва да се кара с оригиналната гайда и с оригиналната клапа. Карбоновите клапи да са оригинални. Мотора работи много, много по-добре с тях. Нещо да можах да го засила. Мести ли са? Бе, се цвайката седам повече се мести. Да, бе? Записвам само от тебе.
Батко, това като се засили нагоре. Летеше ли човек? Викам, това ще прелитам пъто. Ето тук като се фана нагоре. Добро утро. Або. Яле, майката! Тео! Деба и бакуците, деба. Давай! Сега се обесим, бат! Ей, как ще се обесим, бе? Що? Те от тази тук, бе, фала? Това тел, бе. Не видя ли, бе? Не. Не, за това спрех. Ама някой ще жил тел? Да. Еба ти гел, бе. Ей, бокуци!